Казвам се Борислав Зашев и съм складов мениджър в новопостроения логистичен център на Бон Марин в град София. За мен е истинско удоволствие, че имам възможността да работя в едно от най-модерните складови съоръжения в региона. Логистичният ни център разполага с сух склад, с обособени зони за кросдок, логистика, както и за стоки под митнически контрол. В допълнение на това, нашия терминал разполага с температурно контролирани складове с капацитет от минус 24 до 4 градуса. В една от хладилните камери сме интегрирали мобилна стилажна система, позволяваща ни оптимизация на складовото пространство. За да гарантираме бързо и ефикасно товароразтоварване, имаме модерни рампи и специализирана товароподемна техника. С оглед на екологичната ангажираност, нашата подемна техника е изцяло електрическа. Благодарение на нашия складов софтуер имаме възможността да изпълняваме всички складови услуги с изключителна прецизност. Аз съм Владимир Гергинов, менеджер бизнес развитие в Бон Марин София. Откриването на новия логистичен център на Бон Марин ще доведе до сериозно увеличение на придадената стойност на услугите, които предлагаме на нашите клиенти. Това важи за всички направления, в които работим, както сухопътен транспорт, така и морски, и мултимодален, 3PL услуги. Това, че вече ще успеем да осигурим всички услуги, свързани с веригата на доставките със собствен ресурс, ще доведе до това, че няма да ползваме подизпълнители, което ще ни позволи да намалим до минимум грешките и съответно да увеличим качеството на предлаганата от нас услуга. Също така, по този начин успяхме да съберем всички наши офиси в София на едно място. Това ще доведе до много по-добра комуникация между колегите от различните звена в фирмата. Аз съм Светослав Александров, ръководител на новия логистичен център на Бон Марин в София. Складовата база е проектирана и изградена според най-добрите практики за безопасност. Имаме модерна спринклерна система, захранена от помпена станция с резервоар с над 500 кубика вода. Разположени са множество датчици против пожар, включително и димни люкове, които се отварят автоматично при нужда. Охраната на логистичния център е 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата, като разполага с над 70 камери с висока резолюция, които предоставят детайлно изображение на картината. Наличието на хладилна система и дистрибуция на храни ни задължава да развиваме постоянно нашата интегрирана система за управление. Имаме въведена система за качество ISO 9001, за околна среда 14001 и безопасност на работната среда 45001. Внедрили сме също така HACCP и добри производствени практики. Работим по въвеждането на GDP Good Distribution Practices, за да можем да бъдем разпознати като надежден партньор и от фирмите, които произвеждат и търгуват с фармация. Казвам се Кристиан Велчев и отговарям за въздушния отдел на Бон Марин. Бон Марин е предпочитаният партньор както на чуждестранни, така и на местни компании, представляващ пълния комплекс от логистични услуги. Лидер сме в морския транспорт, а от миналата година твърдо стъпихме и на пазара на въздушното карго в България, поставяйки развитието на този отдел като един от основните аспекти на компанията. Логистичният център ни вдъхва допълнителна сигурност, увереност, добавяйки и факта, че разполагаме с точната експертиза и нужния опит, имаме и точният екип, бихме могли да заявим, че сега е момента да затвърдим позицията си от миналата година и да се превърнем в една от водещите експедиции за въздушен транспорт в България. Вече със собствени складове, транспорт и персонал, ангажиран към въздушния отдел, бихме могли да отговорим на всички потребности към клиентите с по-конкурентна цена. Пазарът на въздушен транспорт в България е изключително развит, динамичен и конкурентен, което допълнително ни мотивира да усъвършенстваме услугите си, обхващайки целият логистичен процес. Това носи със себе си допълнителна стойност както за нас, така и за нашите клиенти. Аз съм Емил Кайкамджозов и съм изпълнителен директор на Бон Марин Холдинг. През последните години успешно развихме някои нови за Бон Марин дейности, като въздушен транспорт, международни групажни превози, 3PL. За да гарантираме на нашите клиенти високо качество на тези услуги, беше необходимо да създадем и съответната инфраструктура.
Точно това е и предназначението на новия ни логистичен център в София. При реализирането на проекта целяхме изграждане на многофункционално съоръжение, което да има възможност да обезпечава развитието на дейностите ни в дълъг период от време. Сухият склад е с капацитет от 7300 палетоместа с възможност за допълнително увеличение. В също така допълнение имаме 2 хладилни камери с общ капацитет 2000 палетоместа. Проектът е съобразен с всички изисквания за съвременен логистичен център. Има заложени редица решения за опазване на околната среда, като например използваме техника за обработка на товари с литиево-ионни батерии. Хладилната система е с амоняк. Имаме собствен сондаж, от който черпим вода за индустриални нужди. Предстои изграждането и на фотоволтаична система. Бих искал да изкажа благодарност към всички, които допринесоха за реализирането на този проект, като бих изброил някои от тях с най-съществен принос. Боян Джамбазов от Логистична академия като консултант при изработването на концепцията, Мартин Костов и неговия екип като главен проектант, Йордан Радев, инвеститорски контрол и проект менеджер, Михаил Вълчанов и екипа му от ММВ инженеринг, строителен надзор, но най-вече благодарност и към Главболгарстрой, които са главен изпълнител на обекта. Благодаря и на всички други изпълнители на отделни части по проекта и на моите колеги, които участваха. Убеден съм, че тази инвестиция ще допринесе за бъдещото развитие на нашата организация и ще ни позволи още по-успешно да обслужваме нашите клиенти.